Аз ще додат всички момент, чакай ми къща ми да падне. Аз там снимка да правя. Но разберете, държавните пари не могат да се харчат без подпис. И те не трябва да се дават по-равно, само защото е дошъл президента с някакви медии. Има правила. Протокол, оценка, подпис. Това, което зависи от държавата след това е 300 къщи, 500 къщи, колкото са толкова. 1 милион, 10 милиона, колкото са толкова. Държавата да ги предостави. Няма да може да се променят нещата. Утре започва комисия да работи, ще описваме всичко. Ако не сте донесли документите в общината, имате възможност и утре и други ден, цялата седмица, това ще правим. Сега съхранявайте живота си. Добър ден. Добър ден. Разбрахте ли каква е причината за наводнението в Добрич и във Варна? Какво ви казаха? Има кризисни щабове, на които това е задачата. Държавният глава не е дошъл тук, за да се занимава с тръби, квадратни метри и съответно да влиза в детайлите. Но държавният глава е тук, за да може институциите да се обърнат лице към хората, да им обяснят и същевременно да им помогнат. Моята задача като държавен глава е да чуя хората, да чуя внимателно какви са техните изисквания и питания към институциите. От тук отивам в кризисния щаб и да ги поставя. Хората питат каква е причината. Аз ще попитам, но освен че ще попитам, ще очаквам и отговор. И не заради себе си, а заради хората. Хората питат кога и по какъв начин могат да бъдат компенсирани. Има правила. Те трябва да бъдат обяснени. Държавната солидарност трябва да стигне до тези, които имат нужда от нея, колкото може по-бързо. Предполагам, че не е проблем за комисиите, които ще дойдат на място да опишат щетите, да работят по-бързо, да стигнат до всяка къща, да бъдат по-малко бюрократични, по-малко формални и повече ефективни. Също така предполагам, че може Държавната комисия за бедствия и аварии много бързо да се задейства, тогава когато общината си свърши работата и опише щетите, съответно хората да бъдат компенсирани. Не за първи път в България имаме бедствие, очевидно няма и да е за последен. Много е важно институциите да бъдат на висотата на очакванията на гражданите. Затова съм тук, за да си чуя народа, за да предам неговите послания към институциите и да контролирам, пак ще дойда. Не идвам заради камерите и не идвам заради това интервю. Идвам за да ги чуя, да поставя на дневен ред, ще се върна пак, за да видя как се изпълнява. Аз ще звъня, ще питам, ще си правя срещи с министър-председателя и министър на вътрешните работи и ще настоявам по този казус да се действа бързо и ефективно. Аз поемам ангажимент пред вас и след месец ще бъда пак тук. Да, имаме еврокомисар. Бедствия и аварии. Гласувахме, а сега искаме едно ваше съдействие да им. С какво може да съдейства? То сега се вижда, че нищо не може да се направи в тази ситуация. Как може тя да ни съдейства, нали? Защото тя съдейства и на други бедстващи народи, както. Сега ще ви обясня как може да се действа и какви са европейските правила. Да не потънат при някакви фондове, които дадат, да не потънат парите. Чуйте ме внимателно. Европейският съюз може да се действа по 3 начина. Първо, ако щетите са сериозни като обем, това е 0,6% от брутния национален продукт на държавата. За България това са около 450 милиона лева. Ако щетите надвишат тази сума, Европейската комисия ще плати директно. Ако щетите са по-ниски от тази сума, тогава Европейският съюз ще ни подкрепи последният начин. Тук може да се направи проект за прочистване на дерета, за разширяване на канали, за правене на канализация, за асфалтиране. Тези проекти, това, което комисар Георгиева, затова тя е днес с мен тук, пое като ангажимент,
това, което и аз ще поема пред вас като ангажимент. Ако се изготви такъв проект, който е задача на общината, този проект трябва да влезе в еврофондовете за финансиране. Ето ви как Европейския съюз може да помогне. Има и трети начин. Вие видяхте, че правителството тази година задели 500 милиона за общините. От до година, ако ще има 500 милиона, да бъдат така добри, това е нещо, което аз ще следя, да отидат за подобни проекти, които наистина решават сериозни проблеми.